Дивната родопска природа със своите вековни гори и изключителна зеленина, с кристално чистия въздух, многобройните реки и водопади е станала люлка на една от първите цивилизации – тази на траките. На територията на високите западни Родопи изобилстват множество артефакти за присъствието на тракийски племена от дълбока древност. В този район са намерени много свидетелства за тракийския бит и тракийската култура, а също така и за тракийската космогония и философия – орфеизмът. Открити са археологически находки, представящи древни селища и тракийски светилища на тази територия. Очевидно е, че през вековете Родопите са били средище на интензивен социално-икономически живот. Следите от римската епоха водят през римски пътища и римски мостове, съществуващи и днес. Сегашните градове и села на тази територия са запазени и могат да се наблюдават редица характерни за местния бит и фолклор обичаи, празненства, кулинария и други фолклорни елементи, характеризиращи развитието на родопското население от дълбока древност до наши дни. Голяма част от това културно-историческо наследство е съхранено в музейните сбирки на Баташкия исторически музей, Историческия музей в Девин, Малката каменна църква Косница в Батак, Музея на пастървата, Музей на мечката, Балиновата и Шаровата баташки къщи и други. На територията на община Девин има доста туристически атракции. В това число има изграден музей на пастървата, който е създаден по местната инициативна рибарска група. До музея на пастървата има изграден музей на мечката. Има едни разкопки в местността Лилово над града на 10 км, повече от 10 км от тук от града. Там е намерена микенска рапира. Тая рапира е била единствена по нейната същност тук на територията на Балканския полуостров. И нашия град Девин е запазил своята уникалност с амфитеатралното си разположение в Девинската котловина. Известен със своите по-стари в различните исторически епохи имена – Дювлен и Дювлинг. През новокаменната, каменно-медната и бронзовата епоха, от 5 до 2 век преди новата ера, населението в Девинския край е живяло в открити селища и пещери. То развива висока духовна и материална култура, общувайки с различните околни земи. Големи културни групи се обособяват в пещерните обиталища по течението на Ягодинската и Триградска река. Голяма част от откритите артефакти, заедно с образци на носии, накити и вещи за бита, свидетелствуващи за местния бит и фолклор, са събрани в историческия музей в Девин. Обща историческа музейна сбирка към Народно читалище Родопска просвета 1923 е основана през 1962 година, отворена за посетители през 1983 година. Разположена е в читалищна сграда на площада в центъра на града. Музейната сбирка включва над 2000 оригинални исторически свидетелства и археологически находки, свързани с проучванията в града и общината. Разполага с богата етнографска колекция – носии, накити, тъкани, вещи за бита. Събрани и експонирани са уреди и пособия за поминъци, земеделие, овцевъдство, занаяти, ковачество и домашни занаяти, такани и обработка на дърво. Тук се съхраняват интересни снимки и документи за миналото на Девин. Експозиционната площ над 260 квадратни метра заема централната част на читалищната сграда. Тя е организирана тематично в 4 зали – археологическа част, от праистория, античност и средновековие, бит, поминъци и занаяти, обичаи, етнографска зала, сполучливо разделени на 2 нива – нова история и съвременна култура. Територията на високи западни Родопи със своята импозантна природа, характерна растителност, изобилстваща с разнообразен дивеч и кристално чисти реки и езера, е благоприятствала развитието и зараждането на човешката цивилизация.
В древността тези земи са обитавани от местни тракийски племена. От края на бронзовата епоха, 9 век преди новата ера, до късната античност, 4 век след новата ера. Върху множеството скални върхове на територията намираме свидетелства, че са използвани от траките като светилища. Най-разпространените археологически паметници на тракийската култура са многобройните могили, селища и крепости. Доспат е древно селище и на неговата територия през вековете културата си са оставили различни цивилизации. Връщаме се назад във времето чак от траките. Племето Бесия населявало сегашните територии на града и на общината и са открити множество артефакти, свързани с тяхната култура. Даже имаме местност до село Любче, която се казва Орфенското, в която местност са открити доста артефакти от културата на траки, на римляни, на османци по-късно и така нататък. Нека да спомена най-интересният артефакт, намерен до село Любче. Това е така известният скарабей, който е в Смолянския музей. И интересното за скарабей е, че той показва някакъв вид културна връзка между траките и египтяните. Скарабей е характерен за египетската култура. Намерен такъв в нашето село Любче. В центъра на град Батак намираме пантеона на българската саможертва за свобода – църквата Косница Света Неделя. Тя се е превърнала символ на борбите за национална свобода и има огромна мисия – да възпитава българското самосъзнание и дух. Историята е отредила този храм да стане свидетел на нечуваните мъки по време на прочутото баташко клане. Днес поколенията приемат това място за светиня. Случилото се тук сякаш нашепва от всякъде. Няма как, разглеждайки църквата Света Неделя, да не усетиш тръпка и хладнина. Няма как да не наведеш глава пред скритото зад надписите и видяното с очите. Колко много мъка и страдание е имало тук. Днес баташката църква Косница Света Неделя е едно от най-посещаваните исторически места в нашата страна.